the block, jump close to the upper line. Nicky Brooklyn, Fred Andrade, there's a box name. Thank you.
Warto. Było budynek Tyrysiga. Има възможност без проблеми да започне и втория батъл по доминация позицията. Ролите са разменени.
да видим как водача преследва и как преследващия води битката. Начало на втория път между Коце Добътриков и Боби и как преследващият ще води втория батъл между Арчи и Радо. Уважаеми гости, за съжаление, това често се случва в моторните спортове. Машините са...
Thank you.
zaraz oczywiście mamy kursika 16E, najdobry pilotni dane i utwora w Czerwonej Osetełka, Kujko, Brudożnika, Pozwolą Stanka, na każdym razie na prawach. Ladies and gentlemen, please give it up for our special guest representing Romania. Damy i zbora, wolno wasz te policjanty. Zapraszam specjalny głos od Romania. Wlad Stanisław! Damy i zbora, wolno 16, Romania Miasto i Martin Nikolo. Mamy na to policjanty i za lekko pojmuje. Odrzucamy medal wyczwara, gdy wyczuje za Timo Gierwie. Odrzucamy wyroski, mamy na te porównie policjanty za rozrzędny kardes Konstantin Patryko. Уважаемые дамы и господа, ваши трибунные аплодисменты и за участвование с резервной сети автомобил Павлик Беннет! Здравствуйте! Евелин Затислав. Дамы и господа, вон ваши аплодисменты за пилотите намерение на авто ТОП-16. Бахче! Да не тръгне? Уважаеми дами и господа, моля вашите аплодисменти и за пилотите в ТОП-8 по-специално за отпадните чешки. На първо място, тази сезон, изигра по One more special guest representing Romania, Rado Vanula! Ще следите за определение
Чудово. Не, набивай навътре само. Няма да ви се занимава. Приключва днес. Не ходи много. Не, За победителя във второто поредно издание на Golden Street Super Cup. Моля ваши аплодисменти за Донко Димитров! Традиция, истинно, вручи медала.
на Цветанове, за неговата втора позиция и представителната Уилс Лоби. Връча и паричната награда на Цветанове. Отново за победител във второто поредно издание на Балкан Стрип Суперкъп Данко Димитров. Ето е от репаричната ръка на Уилс Лоби. И сега, дами и господа, е време за една специална изненада за вас от победителя във второто поредно издание на Балкан Стрип Суперкъп. Арчи! Отново тук на Балкан, отново на Балкан, отново на Балкан.